Когато при вечер празника на поляните край черквата Успение Богородично при Върш, хората на талази, пеши и с коли отново се връщат в селото, за да доизкарат празника в дворовете и родните си къщи. И тук веселбите и емоциите нямат край. Видяхме го край една от многото старовремски селски фурни. Нашия празник е Рождество Богородично, чесваме го на 8 септември. Тук събираме се близки и познати роднини. И най-хубавото нещо, което е, мога и да си малко. Вие ще ни покажете ли кое е най-хубавото нещо? Сега ще ви го покажа. Най-хубавото нещо е, което събира всички хора от цял свят в Голешево. Ей, сега ще видите какво става в естествена сфера. Ай, бачо Иване, да видим дали сме направили нещо. Това нещо е чевермето, което събира хората да се веселят 3 дена. Идеално! За това става въпрос. За това става въпрос. Айде, дайте чиниите и виното. Георги, що ги кажеш? Идеално! Майсторска пеш и Урма, майсторско печене. урма! Кой ме е правил тази пеш, бе? Айде да здраве. Айде, живи и здрави да Живи и сме. здрави до година, по-голямо чеверме. Айде, живи и здраве! Здраве! Айде на здраве! Живи и здрави. Така е почти във всяка голешовска къща. Чеверметата са само приятен кулинарен мисен. За тия хора събрали се от всички краища на страната, по-важна е срещата, виждането и спомените. За тях бащината къща, градината, тесните улички, малката рекичка и върховете на Славянка са извор на житейска енергия, която ги крепи и сплотява от хилядолетия. А името на селото е като парола – Голешево завинаги.